Здравейте! Още веднъж за днешния ден, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Втория ни епизод за деня е свързан с бурните събития от вчерашния ден на стадион Българска армия, където ръководството на ЦСКА – София реши да смени по време на паузата в първенството старши тренера Бруно Акрапович. Това дойде след една загуба в контрола от Литекс. Смей се на себе си, се смей. Както да е. Еми, добре, то това мога да се приеме за двустранна игра сега. Да. Както ще се приеме, остави се да не влизаме в тия гребно теми. Да. Друга тема да днес. Та на него място беше назначен Любослав Пенев. Тук също една много симпатична шегичка вече изкача в интернет пространството за ЦСКА-рско село 1948. Жоро, давай, коментирай. Е, какво да коментирам? Аз не съм съгласен. Не, че някой ме е питал. Едва ли ще ме пита. Казвам го като и като журналист, и като обикновен привържен, и като човек, който се интересува от футбол. За мен това, което направиха с Акрапович, не беше правилно. Поради няколко причини. Значи, всеки знае колко че е необходимо време един тренер да наложи своите идеи и виждания. Да адаптира отбора, да адаптира себе си към обстановката. Акрапович мисля, че дойде ноември месец. Сега сме края на март. Той не знам дали направи половин година. Зимата бяха продадени основни футболисти. Може би най-основните и най-качествени футболисти във всяка една линия. Продаваш Али Соло, който беше в много голям възход, бележеше гол след гол. Продаваш Валентин Антов, който беше също във възход. Наложи се като стълб в отбраната. Освен това, млад талант, те първо ще се развива. Продаваш Санкаре, колкото да е дисциплиниран, беше много сериозен, помагаше много в полузащитата. Значи вадиш трима футболисти, които са изключително важни с принос за отбора. Правиш, разбира се, селекция. Но тези нови футболисти имат нужда от адаптация, имат нужда от напасване, самият целият отбор. Това важи и за треньора. Да, вярно, бяха допуснати колебания. Но ние по тази логика, ако почнем с всяко едно колебание да се сменяме, значи Любо Пенев, ако загуби сега от Плодогорец и от Левски, айде тогава да правим смяна след един месец. Не знам ти как мислиш. И кой ще идва тогава? Пламен Марков, може би, или може би пак Димитър Пенев, или не знам. Все повече се говори за Стойчо Младенов, но за мен е несериозно отношение на ръководството. Не знам, може ако не е станало нещо форс-мажорно. Тук вече не мога да го коментирам, защото може да се станали скандали вътре. Което не е изключено. Жоро, от това, което чета... Имаше напрежение, да, слушам. От това, което чета като обяснение от Иван Велчев, известен като кюстендилеца, вярвам, че той е навътре в нещата, които се случват в ЦСКА София. Каза, че едва ли не се е стигнал до бунт срещу Акрапович, явно заради твърдата ръка, с която пипа. И че никой от ръководството не е застанал зад гърба на старши треньора. Също така по памет каза, че от два месеца я готвят тази смяна и са чакали удобния момент за да бъде извършена. Което ако е така, какво означава? Ноември месец, ноември, декември, януари. Значи колко? 2-3 месеца са му дали карт-бланш на Акрапович. За мен това е крайно неправилно, повтарям го за пореден път. Не може да се работи по този начин, да се чакат резултати. Не може да се работи. Ако наистина е вярно, взимаш го ноември и януари месец, месеш му търсиш начин да му разпишеш оставката. Еми, не е окей. Определено не е окей. Ако говорим за твърда ръка, Любо Пенев според мен има не по-мека ръка от Акрапович. Той също държи много на дисциплината. Точно това ще я ти кажа, че ако е така, аз не мисля, че Пенев ще е с по-мека ръка от Акрапович, ама... Абсолютно не е. Абсолютно не е. Той е по-спирхът и като характер. Не е така дипломатичен, доста по-остър в изказа си. Аз мисля, че тук не искам да подценявам по никакъв начин Любо Пенев. За мен той е един от най-добрите тренери в момента в България. Показва го с работа в Царско село, освен това е педант по отношение на дисциплина, спазване на режим, на физическа подготовка. Неща, които са все свързани с надграждане и успехи. Казвам, че принципно не се прави така. Поне аз така мисля. И това е показано не само тук у нас, ами в България, всъщност и в Европа. Не се прави така. Трябва да се даде карт-бланш на един тренер. Иначе с пълно сърце пожелавам на Любо Пенев успех. Той си е ЦСКА-р потомствен, закърмен с червената идея. Няма какво да говорим. Ще бъде много добре приятел от червената публика и е добре дошъл на армията. Въпросът е, че по принцип не се прави така. Това искам да кажа по отношение на Акрапович.
Иначе така иначе е станало. Любо Пенев да е добре дошъл. Пожелавам успех. Какво да кажа повече? Но въпреки всичко принципа не е правилен. Стамен Белчев изкара и той има няма половин година. След това дойде Крапович, още горе-долу, даже по-малко. Сега Любо Пенев, не знам какво да мисля. Лудогорец е на 10 точки напред. Както сега предстоят важни мачове за купата. И пак казвам, значи по тази логика, ако те си казва загуби от Лудогорец за купата и от Левски в шампионатния матч, трябва ли да уволнят Любо Пенев? Ти как мислиш? Не знам, аз там не се бъркам. Казусът е принципен. Не знам какво да мисля, ако я карате в същия ритъм, освен вие, че мислиш за новия треньор. Ами, аз го казвам малко с ирония, защото ако само това е, нали, критерия за толкова кратък период от време, и трябва да сменяме след всяка загуба, дай да сменяме треньора. Да, имаше колебания. Отбора играеше доста така дефанзивно в атака. Почти нулева успеваемост. Имаше проблеми. Но според мен трябваше да му се даде някакъв шанс на този треньор. Те проблемите бяха видни, само че особено с липсата на реализация на голви дойдаха веднага след продажбата на Лисо, което беше абсолютно очаквано. Така е, даже тогава много добре помниш да продаваха Сол и Антов. Особено Сол, как избухна скандал, как Гриша Ганчев заплаши, че ще напусне клуба. Също аз така и не знам в момента точно какво е статуквото на ниво управление и акционери. Ами формулировката вчера в официалния сайт на ЦСКА тире София беше, че Стойчо Стоилов е... Да, четах е. Еми, собствениците продължават... За мен е по-важно клуба да бъде подсигурен финансово, но в управленски аспект лично такива постъпки не смятам, че са правилни. Дано да бъда опроверган. Ще видим. Следващите седмици и месеци ще го покажат. Не, то дали ще бъдеш опроверган или ти не си казал, че Любо Пенев няма да се справи. Напротив. Аз бях против Любо Пенев да бъде уволнен още преди 2 години, като играх, ако помниш. Той тогава беше старши. Жоро, ти я зачекна тази тема. Как се стига до такова завръщане? При положение, че знаем с какви нападки от двете страни се разделиха последния път. Ами, вижда, че стават нещата сега. Такива нападки имаше и в Левски преди години. Наско Сираков, Тодор Батков. После Батков пак си го върна. Няма сега, в крайна сметка, понякога е добре томахавката на войната да се зарови. В името на общите интереси. Но да видим. Предстоят интересни дни. Добре. И мисля да спрем до тук, защото твърде много въпроси изникнаха след тази рокада поредна в ЦСКА. А техните отговорите първо предстоят. Добре. Благодарим на зрителите, че днес ни изтърбяха, че и то на 2 пъти. Yes, точно така. Приятен ден на всички. Точно така и от мен.